Помниш онзи въпрос в съзнателното ти детство, нали? И малкият, прости ли пишката? Не този въпрос. Един друг. По-ранен въпрос. Улавящ най-несъзнателната чистота и искреност, когато все още света около теб не те е погълнал с всичките му мизерии. Какъв искаш да станеш, като пораснеш? Не спирам да плавам, все до някъде ще го докарам мой. Внимавам само да не се отдава водите свои. Лесно се става Титаник, мислите са цели океани, пълни с фалшиви цели идеали, айсберги цели гиганти. Този въпрос ли? Да, същия въпрос. Повечето ти връстници отговаряха, че искат да са космонавти, полицаи, пожарникари, лекари. Но тогава ти отговори нещо различно, нали така? Искам да променям света, да бъда част от нещо, да помагам на хората. Първо ще ти задам един въпрос. Какво те привлече към нашата фирма? Честно казано ми трябват пари и видях на обявата, че имате доста добра заплата и възможност. Така. Мога да кажа, имаш добър уст. Но ще ти споделя нещо по-важно. Тук не сме просто служители и... Не. Тук търсим мотивирани хора, които искат да постигат нещо повече, да са готови да се адаптират, да се променят към по-добро. Ние сме едно силно, сплотено семейство. Правещо пари. Ти си правиш преценката дали ще станеш част от нас и ти ще почнеш да правиш пари. Представи си, как би се почувствал само след година да купиш къща на родителите ти. Естествено, трябва да положиш здрав труд и да стигаш високи резултати. Би ли казал, че си човек, който може да постига целите си? Да, определено. Чудесно. Това е важното за успеха. Имаш ли въпроси към нас? Как изглежда развитието във фирмата? Развитие? Развитието е нашето мото. Виж, там, където сега седиш ти, някога седях аз. Колко може да не ти се вярва, но с здрав труд и упоритост стигнах тук, където съм сега. CEO на Бирич. Развиш ли се при нас? Не го казвам просто така. Ще видиш стотици врати да ти се отварят. Във всички аспекти на живота ти. Майка му стара, бе. Кой е пратил последните статистики на ръководството, искам веднага да ми каже, защото целият ви отдел ще го накаже лично. Отрепляци. Ти ли беше, бе? Мишок. Искам веднага да си признаеш. Казвай, нема ти се смеем. Давай. Аз бях, но нямаше нищо, когато ги преглеждах и си бяха наред. Може би някакъв проблем с системата да се е случил при самото изпращане. Какво ми се обясняваш, бе? Никакъв бонуса няма да има за теб. Чуваш ли, бе? Защо? Да, заради тази простотия, дето свърши днеска, заради тази неотговорност твоята, ще останеш до късно, до зори, ако ще бачка. Често ти казвам. Стига де, човек, моля та. Това не е менталитета, който ни трябва в тази фирма. Това е фирма, дето само си я чувал преди. Тук искаме отговорни хора, на които им се изкарват пари, не е мързеливци. Ти само пречиш. Аз ти казах, че е станало грешка в системата. Аз имам желанието да работя в тази фирма. Тапанарели ще те убия. Много ме дразиш, често ти казвам. Утре те искам тук 2 часа преди почване на смяната. Искам те с нови дрехи изпрани, с костюми, сако да ми дойдеш. И като дойдеш, аз ще съм там и ще правим 100 лицеви опори. Малко да ти внедра дисциплина, защото за нищо не ставаш, честно ти кажа. Какво всъщност ще правя? Ще променяш света. Значи ти наистина променяш света. Заливаш го с рециклирани лайна в удобството на неподозиращите хора. Как могат да забогатеят, ако си купат курс по дропшипинг? Уроци по маркетинг. Предлагате ли безплатни клизми? Много смешно. Аз поне се опитвам да градя, да не мислиш, че ми е приятно да работя това нещо. Излагали сте. Работиш бездушна работа, от която ти плащат достатъчно, че да го избуташ до другия месец.
И в почивките гледаш същите продукти, които рекламираш, но под формата на друга опаковка. Една добра възможност за добър пасивен доход. Сега е Лесни и момент бързи за пари. вашия шанс. Бърза възможност. И подсъзнателно мечтаеш да си част от тях. Да караш скъпи черни коли, приличащи на огромни костенурки. В еднакво фалшиви градове, изпълнени с човешки хлебарки, които ще си мислиш, че са ти приятели. Хей, ко става, братле? Аз съм Помниш ли първия път, като дойде? Знам, че искаш славата. Всеки може да я получи, приятелю. Трудната част е да я задържиш, копеля. Проебахте се за пари! Май малко се отплеснахме. Има ли значение? А ти, бе? Ти какво правиш по дяволи? Лесно е да гледаш отстрани да сочиш с пръст хората. Живея в настоящето, а ти в миналото. Опитвам се да живея и да работя над целите си. И какво като работя гада и бездушна работа? Всеки този шиван град работи така работа. Явно освен тебе. О, ти горкия. Като малък те гледах и се възхищавах, брат. Сега те виждам като един досаден вътрешен глас, който вместо да промени нещо от себе си, е решил да се скрие, да се откаже. Като ще ми се вживяваш на проповедник на истината. Защо ти не бъдеш този вдъхновител? Защо ти не помагаш на хората и да ги вдъхновяваш да творят и да бъдат по-добрата версия на себе си? Да се чувстват, че имат някого. О, сега изведнъж всички станахме слаби и ни трябва лидер. Човек, на който да базираме възгледите и целите си, за да се чувстваме по-добре, така ли? Да те еба, ти дори не си истински. Искаш да ме накараш да се мразя. Аз не се мразя, просто съм недооценен. Като малък имах мечти, копеле, и нито една от тях не включваше тези глупости. Ти няма как да разбереш това, защото си просто една вродена идея. Но аз се справям с тези неща като здравомислещ човек. Не ми трябва никой. Искам да се почувствам отново жив. И сега трябва да чиста шиваните стъкла, майка му дет. А какъв искаше да бъдеш? Здравейте на всички, Тедо е тук. Бих искал да изкажа няколко думи и пояснения в края на това видео, състоящо се предимно от благодарности. Благодаря ви за гледането и на всички хора, които участваха в направата на това видео, както и на съвместната работа с Студио А, от което също съм част. Студио А за момента, погледнато лично през моята призма, е творчески колектив от хора, които работят в различни сфери, от музикална до фотография и куп други неща. По-голямата част от музиката в това видео е дело на моя добър приятел с творческия псевдоним Смирен. Изключително благодарности за него. Дълго време отсъствах от интернет пространството. Смятам да прекратя тази пауза с доста промени, които ще настъпят спрямо моята работа в канала, което може да радва само единствено вас. Стартираме общ проект извън студио с други колеги в сферата на анимацията, а именно Crash Out Productions. Този проект бе замислен и започнат още през 2023 година с една анимация, която се казваше Денонощен магазин, и в последствие анимацията не достигна до завършване. Въпреки това, аз я качих в отделен втори канал, където се радваше на мижев интерес. Моя колега от Crash Out Productions публикува сегмент от тази въпросна анимация в TikTok и там тя получи огромен интерес и отзвук с към момента 200 000 гледания.
Мога само да благодаря отново за подкрепата. Сигурно в този канал ще има нови лица измежду зрителите. Да ви се представя, аз съм Тедо, занимавам се с анимация, участвам в Студио А и Crash Out Productions. Благодаря на всички участвали. Благодаря и специално на Гърджока, че прие поканата. Може да подкрепите и него, както и нас. Този канал тепърва ще се разраства. Аз бях Тедо и благодаря за вниманието. Ще се видим скоро.